Да се представят ли? Здравейте! Тук сме се събрали с местните животновъди от село Богдан, община Карлово, за да дадат тяхното компетентно мнение като поколения назад животновъди за мерките, които са взели организацията БАБХ. Сега ще чуем мнението им. Ай, Никити. Да, добър вечер. Ами, сега основната причина на видеото е карантинните периоди, които правят БАБХ и силни притеснения на животновъдите. Какво се получава с тяхното стопанство точно в този момент? Вече е карантинен срок. Втора карантина. Втора по 21 ден. Първата карантина изтече, втората карантина започва. Сега в момента ние сме тук като обсадена крепост. Ако сте гледали по филмите, обсажда се крепост, свършва водата, свършва храната и влизат и избиват. Това сега им е целта, защото всеки ден имаме разходи. Тая храна, дето сме избирали за зимата, в момента храним от нея. А на практика болест няма. До сега болно животно, това се избива здрави животни. Последния случай, това при Нейко. Тук това са кози прибити с брадвали, с тесла, не знам какво. Във Васил Левски случай. Да, във Васил Левски случаят във Васил Левски, да. Лично си ги видял? Лично не съм влизал в стопанство, заснимаха и по снимки това са без клинични признаци. В цяла Пловдивска област няма животно с клинични признаци. Повечето това са джамбази, нереални животновъди. Това са джамбази, имат животновъди обекти, прекупуват овце, овце горе-долу като на това деридже, както бе в Шейново. На цена, ако ги вземат по 60-70 лева, и това сега и се отдаде тази възможност да може да си пласират животните. И в момента това е целта да се увеличава карантината, да се изтощават хората. Такъв тормоз не е тормозен през турско. Не само се изтощават животните, но се изтощава и самото стопанство се изтощава. Всички, никой не взима отношение. Браншовите асоциации се покрили на свет. Иначе имаше обещания, така колеги, иначе колеги, водоноски ще я да карат, който няма храна, се му се достави. Всичко се е изпокрило. И това целта им е сега, каквото сме събрали, понеже сега една бала сме, ако на 6 лева, другия месец трябва да търсим на 10-12 лева си е цената. Тя на 10-12 лева цената, ама те като тръгнат купнат всичките да търсят бали, то дали ще има? То няма, при тази суша годината няма вече няма и храна от да се вземе. Това е другия проблем, откъде тези хора ще се заредят с храна. Как ще се финансира това някакси до 10 те. Финансиране също никой не говори за финансиране. Да се понагласи финансирането. Обаче изведнъж тази храна ще почне да липсва. Това сино, тази бала, тази слама, люцерна. Откъде ще ги намерят тия хора? Никой не обръща внимание на тия задълбочени проблеми, които съсипват местното животновъдство. И някакви други коментари, можеш ли да дадеш твое мнение? Моето мнение, за мен е това е някаква измама, която се прави тук организирано. Има намеса от органи от БАБХ и също така от тия така наречени браншови организации, асоциации. Един от тия, които е Симеон Караколев, асоциация на овцевъдите и козевъдите в България, мошенник номер 1 в държавата, който забогатя на гърбът на такива бедни фермери, бедни животновъди. И сега основната цел е, понеже има за борба с болестта, не отричам, че има болест, обаче тук в нашия район не е проявена до сега. Няма клинични признаци за животно болно от тази болест. И сега, понеже се отпускат пари от Европейския съюз за борба с болестта и са решили да избиват здрави животни и да могат да оправдаят тия пари, да си разделят парите. И примерно, както се обещава, авансово сега отпускат 200 лева и уж ще отпуснат още някакви до 350 от порядъка на 400 лева, а другите пари ще си ги приберат, които се отпускат за борба с болестта и ще си ги разделят вече там между тях си. Може и помежду, сега не казвам точно кои, обаче основното от това са, защото имам сведения и друго. Предложена беше вакцинация на животните в България. Пак Караколев отказва. За какво отказва вакцинация на животните?
Той за някаква частична споменаваше в едно негово интервю, обаче това означава кръгова вакцинация, която да се заразят един вид тия животни тук и след 6 месеца, нали така беше? След 6 месеца на кланица. След 6 месеца на кланицата и пак другата му далавера, за да могат да се внасят овце, защото той е един от носителите на овце. Да внася овце от Франция или от Испания, да речем, и да се унищожават. А пак по този начин тук се унищожават и автохтонни породи български, които са на ръбът на изчезването. И сега, и това искам да обърне, къде ги тия патриотични организации, къде ги тия патриотични партии, къде са тия Копейкинската партия, къде е този народен любимец там, президентът Румен Радев, той взима отношения на всякакви теми, за еврото, за вейповите. Вейповите ли са по-важни в България? Или еврото, темата с еврото, дето я дъвчат постоянно, или войната тук Русия-Украина, негови любими теми, а нищо се не говори тук за унищожаването на животновъдството, защото той си един куршум и два зайка. Сега искат да унищожат и тия по-дребните фермери, за да останат големите ферми да се наложи от години, за което са борят. Още от времето на Орсовските такива предложения на Орсов, там имаше един комунист, дето искаше тогава да възстановява текизисетата. Сега няма да са текизисетата, ами ще са 10 големи ферми в България, индустриални, на българската олигархия. Това е цялата схема, да ви кажа тук. Колеги от цяла България. Значи вие сте против унищожаването на животните чрез... Абсолютно против съм. На 100% съм. Така. Това е мнението на животновъдите от село Богдан. Ще продължаваме с видеята във всяко едно населено място в Карловска община. Ще снимаме и ще отразяваме мнението на животновъдите, защото повечето са твърдо против избиването на нашите автохтонни породи. Здрави животни. И то да избиват здрави животни. Ще продължаваме с поредица от видеа. Това е.